Скъпи приятели, здравейте! Аз съм Ян Сембандър Штрудел. Днес ще ви разкажа за злодеянията, които извърши Съветския съюз срещу България през Втората световна война. И са разменени дипломатически представителства на ниво пълномощни министри. Търговското дружество Трети райх СССР се разпадна внезапно. Покрай тях изгоряхме и ние. Започна да бълва отрова. Много скоро съветските товарищи от думи преминаха към дела. 56 терористи, водени, бяха спуснати с парашути, с подводници от Иран през Турция в България. Да убиват, палят. Много лошо познаваха българската народопсихология. 28 от терористите бяха заловени. Смъртните присъди бяха само, защото бил непълнолетен. Съветските подводници си правят каквото си искат. Д-4 потопява 1944 година, подводницата Щ-202 потопява, когато Щ-215 потопява. Съветските подводни пирати действат активно и в турски териториални води, като най-голямото злодеяние е извършено от подводницата Щ-213, превозващ еврейски заселници от Румъния за Палестина. Болшевишката пропаганда използва две много мощни оръжия срещу България. Са проядени от тези отрови. Със съветски агенти всеки изминат ден кървавочервената армия се приближава към границите на царство България. Чакат да падне тавана на лятното кино. Той е най-ценният агент на Москва. Предават своето оръжие и грабват и брика, и възлина, който шумен пред строя извика: български офицер не предава оръжието си, и се застрелва.